Здравейте на всички! Ето, че отново сме заедно с нашата поредица Irregular, в която ви срещаме с различни хора от света на дигиталния бизнес и не само. В последно време започнахме така да каним и други хора, които не се занимават строго с дигитален бизнес, именно с цел да ви бъдем полезни и в други насоки на развитието на вашата компания или малко по-малък или малко по-голям бизнес, няма значение. Доколкото знам, доколкото имам обратна връзка, доста различен тип хора гледат поредицата Irregular, което е добре. Днес обаче сме изцяло на дигитална тематика и то доста специфична дигитална тематика. Днес ще си говорим за сървъри, за хостинг, за много интересни неща. Гост е Александър Минчев, който ще му дам само след секунди възможност да се представи. Преди това само да кажа, че всеки, който иска да следи поредицата Irregular, може да го направи в нашия YouTube канал всяка събота от 8 часа вечерта. Разбира се, че в YouTube остава на линия и всичко. Просто ако иска да е информиран и да е сред първите, които са гледали епизода, той се излъчва всяка събота от 8. Също така, в последствие, аудиото от това видео пускаме в така по-популярните подкаст платформи и можете да ни слушате докато шофирате, докато тренирате или пък докато извършвате някакво друго действие, което не изисква супер голямо внимание и, дето се казва, може да ползвате ушите си. Давам думата на Александър Минчев, който сега ще ни каже малко повече за себе си и най-важното е защо в неговата визитка се казва, че той се занимава с разни неща от края на миналото хилядолетие. Сега ще ни разкаже малко повече и после ще преминем към въпросите. Сашо, здравей! Здравейте всички! Радвам се, че мога да бъда гост на рубриката. Наистина, наскоро осъзнах, че се занимавам от края на миналото хилядолетие, защото непрофесионално започнах още в средата 90-те. Но от 99-та комерциално поддържам сървъри в интернет, хостинг сървъри, VPS сървъри и напоследък клауд решения. Така че всъщност опита си казва думата и съм успял да видя в перспектива развитието на тези технологии. Супер! Добре, ти си ръководител, кажи ни как се казва компанията, просто и няколко думи, така просто да се запознаем малко по-подробно с вас. Аз знам, че вие сте от Варна, но кажи ни малко повече за компанията като цяло, колко човека сте? В компанията сме 12 души вече от вчера. Централата днес е във Варна, повечето ми оборудване, всъщност оборудването, на което работят са проекти на клиенти не в София. Заради спецификите на български интернет няма много варианти да е на други места. Компанията реално започва като DCSD през 99-та, защото тогава бяхме студенти и това беше най-обичната форма. След това вече премина към ООД. Започнахме в началото повече ориентирани към електронната търговия наистина. Първият ни продукт беше продукт за интернет-магазини, забележете, излезе на пазара през 2000 година. За да можем да го предлагаме на пазара, ни трябваше надежден сървър, каквито тогава нямаше въобще. Съответно, създадахме и подразделението, което се занимава с сървъри, което е и моята страст, разбира се. С течение на времето пътищата с част от колегите, които създадахме фирмата, се разделиха. Още сме много добри приятели, помагаме си взаимно, просто не сме съдружници. И аз поех това, с което съм занимавал през цялото време, сървърите. И тъй като много често на пазара в България виждахме неща като сървъри втора употреба, които са купени и са монтирани и се предлагат уж професионални услуги на тях, решихме да направим нещата както трябва и създадахме инфраструктура, която да е така, каквато трябва да бъде, без да се съобразяваме с цената. Разбира се, цената беше висока, клиентите бяха само много големи фирми, но в един момент установихме, че с дигане на мащаба можем да свалим цената и да пуснем масов продукт, който да отговаря на най-добрите практики в бранша, така че така се появи и продуктите ни за клауд сървъри Apps Cloud. Супер! Ние сме озаглавили днешното ни видео и днешния ни разговор техническа обезпеченост на сайта, нещо, което е изключително важно, независимо дали се занимаваш с... Да, разбира се, когато се занимаваш с електронна търговия е много по-важно от гледна точка на това, че магазинът ти трябва да е абсолютно перфектен, изряден, да работи 24/7, но не е и по-малко важно, ако ти имаш, да речем, един представителен сайт и твоите клиенти се опитват да се запознаят с твоята дейност. Дай да направим един първоначален обзор на това, кои са факторите, кои са те, които влияят позитивно, негативно на това, наистина един сайт да е перфектно технически обезпечен и той да е функционален и да работи за нашия бизнес.
Факторите са доста, разбира се. Всеки професионалист, когато започва да говори своята област, може да разкаже много големи детайли. Аз би ги групирал на две части. Едната част е човешкия фактор от към програмисти. Избраната базова платформа или избора на започване от нулата, така нареченото чисто PHP, примерно. Избраната платформа и това, което програмистите са направили над тази платформа като надграждане. Това е един много, много, много голям фактор и той определя колко лесно или колко трудно ще е за останалите специалисти по този проект. Когато един сайт, един по-голям проект, няма значение, е създаден правилно от самото начало, работата на хората, които трябва да го обезпечат, независимо от мащаба, е по-лесна. Извинявам се. За съжаление, понякога има проекти, които са започнали от една платформа, мигрирали са към друга, имало някакви проблеми. Тогава говорим за така наречените тежки сайтове. Разликата в натоварването за показване на една страница между лек и тежък сайт може буквално да стигне 10 000 пъти. Има такива случаи. Съответно, когато сайтът е по-тежък, независимо дали заради грешки при проектирането или просто защото прави много повече неща зад кулисите, не може да бъде прост сайт, тогава работата на второто направление, което е техническата поддръжка вече на живия сайт, става по-трудна. Оставайки програмистите, разработчиците на страна, второто направление са най-общо казано хората, които се грижат този сайт да е жив през цялото време и да сервира съдържание. Там много хора ги наричат хостинг компании, термина до някъде излязъл от употреба. Хостинг означава, че просто осигуряваме място, където да ни гостуват различните проекти и ние ги сервираме на посетителите. Под този най-общ термин хостинг има много широка гама. Имаме неща като споделен хостинг, където може изключително лесно малки проектчета, които не са толкова важни, да бъдат сервирани. Оттам минаваме през гама решения, като например VPS, Manage VPS, много често погрешно използвания физически сървър. Това са отделни количества процесори, памет, дискове и така нататък, заделени само за този проект. И стигаме до най-новите развития. Това са клауд технологиите, където, образно казано, принципа разделя и владея, доведен до съвършенство. И вместо да се опитваме да намерим един огромен, много мощен сървър, който да издържи целият този проект, и просто поделяме работа между множество по-малки сървърчета. И тогава не е и такъв проблем, ако някой от тия сървъри трябва да бъде сервизиран. Та, обобщавам, двете направления са на практика еднакво важни. Както е важно да се избере правилната платформа и сайта да бъде изпълнен добре, така е важно да бъде сервирана правилната платформа за хостинг, наобщо казано. Съответно, за хората, които са създобили с по-тежък сайт, става много по-важен правилният избор на компания, която да може да осигури производителност. И с това мисля, че изчерпвам темата, не искам да говоря твърде дълго, нека да чуя другите въпроси. Добре, нека да навлизаме наистина. Сега аз също ще те помоля някой път, когато усетиш, че нещо е прекалено техническо, да ни го обясняваш на малко по-достъпен език, защото, както ти казах в самото начало, нашата аудитория е доста широка и съм сигурен, че има хора, на които темата ще им е много-много позната и така комфортно ще се чувстват в нея, но ще има и хора, които може би ще се загубят в даден момент, а пък не искаме да губим зрителя, по-скоро наистина искаме да го образуваме и да му дадем качествена информация. Напоследък може също вижда... Да? Може би тогава за тези посетители, които са по-незапознати, първо трябва да кажем какво е сървър, защото голяма част от останалото интервю няма да е понятна за тях иначе. Дай да го разясним с няколко изречения и да продължим напред. Окей, сървър, това е компютър, който няма монитор и мишка и служи само за да обслужва дистанционни потребители. Много хора имат и такъв сървър в офиса, където са ви файловете, но независимо от това имате най-вероятно и сървър, където ви е почтата и така нататък. Това са специализирани компютри, които служат само да обслужват посетители през интернет, а не такива на живо, пред което е монитора. Разликата във възможности е много огромна и като всеки инструмент трябва някой, който разбира да го използва правилно, иначе се получава или разхищение, или недобре свършена работа. Добре. Няколко, само така да разграничим и няколкото вида хостинг. Ти вече така ги загадна с няколко изречения, но да ги разпределим като категории. Окей, по-технически настроените колеги да ме извинят за аналогите, но без тях няма как да го обясня. Започваме с най-простия вариант, това е споделения хостинг. Това е нещо като хотелска стая, малка, проста, без никакъв лукс, но може да бъде наета по всяко време и без да предлага кой знае какво, човек може да поспи в нея. Ако изискванията му не са големи, това може да е доста окей. Ако обаче изискванията му са по-големи, ако иска да е сигурен, че ще може да контролира вътре кога, какво се почиства и така нататък, може би му трябва нещо като поне стая под найем,
което много грубо казано е някой видове VPS. При този случай той примерно може да определи да договори кога му почистват стаята, кога я разтребват, колко голямо помещение да си вземе. В този случай, както и в много други, има проблема, че ако му потрябва съседната стая, тя може би не е свободна. Вместо това може да мине към отделен хардуерен сервер. Това си е желязо, което може да бъде пипнато, докато VPS е част от сервера, заделен само за него. Ако си вземе отделен хардуерен сервер, тогава обаче трябва да се грижи за много-много други неща. Ако се върнем към аналогията с сградите, това означава да купи цяла сграда, докато му трябва два апартамента в нея. Което е окей, но трябва да реши какво прави с останалите апартаменти, защото дори да не ги даде на някой под найем, той пак трябва да ги поддържа, да им плаща данък, такса, смет и така нататък, т.е. извинявам се, хостинг, електричество и комерциация в нашия случай. Така че това е една от най-често направените грешки. Много хора мислят, че това е най-доброто възможно решение. Не е, защото всичко зависи само от един сървър. Затова ще продължим нататък. Ако продължим тази аналогия, в естественото развитие на нещата, много проекти са променят. Това е най-характерно за интернет. Всичко става толкова бързо и целият мащаб на един проект може от 0 до 100 да ускори вече не за 5-6 секунди, ами за наносекунди. И това означава, че трябва много бързо да може както да се настаним и да поспим, на другия ден да поканим 3000 души вътре на конференция, после една седмица да е само персонал и така нататък. В резултат от това се появиха неща като Booking.com и Airbnb, които позволяват за кратко да наемем отделни помещения, а пък в света на хостинга се появиха облачни технологии. При облачни технологии човек си взема отделни стаички, но може бързо да взема и да освобождава още други стаи и така заплаща само колкото места му е необходимо, но при добър доставчик му е гарантирано, че ако нещо потрябва, ще го има. Това е изключително подходящо, когато сайтовете имат промоции, неравномерно натоварване. Могат да изредят стотици примери. Най-добрият е близкият черен петък. Някои от нашите клиенти ще повишат капацитет си над 1000 пъти за черния петък, след което в понеделно ще го намалят обратно нормално. Да, много ми хареса тая аналогия с сградите и с хотелите, които даде. И според мен това е, може би за първи път аз чувам толкова достъпно разяснение на това какви са видовете хостинг и кой как действа, нали, и как е полезен на хората, които го потребяват. Благодаря. Добре. Най-разпространен ли е споделеният хостинг или аз греша? Не съм гледал скоро проучване, дела му намалява. Като обем сайтове, вероятно е най-разпространение. Той намалява, защото той крие много недостатъци, поправи ме ако греша, и ще ми бъде интересно да ми разясниш кои са тия недостатъци, които той крие. Ами, много трудно би било за кратко да разкажа всички недостатъци на споделения хостинг, затова ще се фокусирам върху най-големите. Първо ще изчерпя темата с предимствата му. Те са едно. Цената. Ако сайта не е комерциален, това е добър избор. Ако обаче сайта се използва за нещо важно, започваме с недостатъците. Първият недостатък е, че споделения хостинг е, аз казах, като хотелска стая, може би даже по-близко е като стая под наем в кооперация. Никога не знаем дали тази тиха кооперация в момента, която идеално устройва, точно нощта преди важен изпит няма да се превърне в място, в което вървят 4 купона едновременно, всеки от които са с различна музика, но всичките еднакво силни. Тоест, при споделения хостинг е много трудно, който да го предлага, да гарантира постоянно качество на услугите и едни клиенти на споделен хостинг се влияят от поведението на други. Точно както в една жилищна кооперация, може би тук аналогията е най-точна. Оттам нататък, пак ако продължа аналогията с жилищните кооперации, ви споделяте адрес с други хора. В интернет адрес се казва IP или IP адрес. При споделения хостинг стандартно много сайтове, понякога дори хиляди сайтове имат един и същи IP адрес. Тези от вас, които живеят може би в кооперации, са виждали голямото количество призовки, съобщения за запори и така нататък, които се залепят на някои пощенски кутии или дори на вратата на блока. А по-големите късметли може да бъдат безпокоени от колектори, които търсят някой друг. Това е недостатъка на споделянето на IP адреса. В интернет обаче е по-неприятно, защото големи търсещи машини, фаерволи на банки и други подобни системи могат просто да отбележат този адрес като ненадежден заради поведението на един единствен клиент, след което да откажат да обслужат правилно останалите клиенти. Много абстрактно звучи, затова ще ви го кажа просто. Ако съседният на вашия сайт, за който вие не знаете, няма как да знаете, че е съседен, предлага фалшиви лекарства за лекуване на специфични проблеми, то е напълно възможно вашия сайт да не се покаже въобще в Google, да се покаже много надолу, или някой ваш контрагент да не получи поща от вас и други подобни неща.
нямате контрол, не знаете защо се случва и това се променя в времето постоянно. Тоест, дори всичко да е било наред 6 месеца или година или две, по всяко време може да се случи. Третия, може би, най-голям проблем е, че за да ограничат хостинг компаниите, които предлагат мощен сървър, слагат на него много хора, за да ограничат, предпазят сървър си от употреби. Тоест, ако се върнем към аналогията, за да спрат Иванови от 6-ти етаж, да си разпръстат багажа по всички стълбищни площадки, те имат правила кой, кога, какво може да прави. Те правила са доста строги, много хора ги намират за измама, за нечестни. Не е точно така, те са написани с малки букви в общи условия. Когато вашия проект наруши тия правила, евентуално може да бъде спрян на момента. Имали сме случай, клиент идвал при нас, който е пуснал машинна радиореклама и в 12 вечерта сайта му е спрял, защото благодарение на успеха на тази радиореклама е надвишил някакви параметри. Това е много характерно за споделения хостинг. Има адски много хора, няма как да се решат нещата, освен с драконовски мерки. Няма и ресурс да се търси всеки по-отделно, освен с един имейл. Друго пак, много характерно като недостатък на споделения хостинг. Ако и почтата ви е там, то има голяма вероятност репутацията на този адрес да е лоша. Още по-сериозно вероятност, отколкото при сайтовете. Така че може да очаквате по-голям процент от писмата ви да отиват в спам папката. Лично аз примерно на месец имам поне 15 писма, които са изключително важни, дори едно от тях да отиде в спама. Това за мен е много сериозен проблем. Затова и добрите компании, които предлагат други решения, заделят, разбира се, отделен IP адрес за всеки клиент и някои от тях като нашата следиме постоянно за репутацията, за да може, ако стане нещо, да се реагира, да се потърси решение и клиента да не страда. Останалите недостатъци на споделения хостинг, може би най-големият, че не е гъвкав, т.е. човек може да има 1, 2, 3 плана, но ако спешно трябва, докато е на споделен хостинг, да поеме по-голямо натварване, той просто няма вариант. Времето за реакция го говорим в дни, дори при добита компания, поне 36-48 часа, докато се случи нещо, което е достатъчно човек да изпусне момента. Мога да продължа много дълго време да говоря, може би като говорим за предимство на другите решения, като паралел ще виждате недостатъци на споделения хостинг. Аз само два въпроса имам тук, които трябва искам само да доуточним. Понеже ти вече спомена IP-тата и тази репутация срещу спам, това грижа на клиента ли е, т.е. на мен, който ви възлагам да ми хоствате сайта при вас, или по-скоро би била ваша грижа, вие да се грижите за това наистина IP-то ми да е отделно, да е, да репутацията ми да е проследена. Тук аз също малко се обърквам. Лично според мен това трябва и аз да го съобразявам, а като че ли вие имате, виждайки, нали, и знаейки как организирате инфраструктурата, като че ли вие имате по-голяма власт да го, да го правите от мен. Да пазите моята репутация като ваш клиент. Добре, докато ме помолиш за обратното, ще продължа с аналогиите. Кое е по-лесно? Да се организираме тук 2-3 блока и да се асфалтираме отпред? Или някой да има план за асфалтиране и да насочва валяка на различно място всеки ден? Ако системата работи добре, ако не сме избрали неправилната община, примерно, много грубо казвам, сега тук да навлизаме в политиката, е много пъти по-ефтино и по-лесно това нещо да се реши от доставчика. Само като пример ще дам, без да навлизаме в някаква реклама на моята фирма. При нас колегите имат един голям телевизор в стаята, на който изкачат съобщения за разни събития. Ако някой сайт му се е влошила репутацията в последните часове, някой IP адрес, разбира се, това просто ще предизвика звуков сигнал на монитора, дежурен ще погледне, ще провери какво става, ще опита да реши проблема, защото тя репутацията може е влошена от това, че примерно компютъра на някой от служителите е хванал вирус и изпраща поща. Тоест, може да установи веднага има ли причина за влошаване на тази репутация, след като евентуалната причина бъде отстранена, тогава вече се подава заявки към тия органи, които се занимават с следенето на репутацията, да коригират нещата, като им се описва ясно какво е било, какво е станало, защо вече трябва да върнат старата репутация. И тъй като тия хора, за съжаление, се налага да го правят това нещо сравнително често, поне веднъж ще имаме подобен инцидент, когато се реагира веднага и когато се отговори професионално, репутацията бързо се връща. Имаме, разбира се, и други мерки, но тук тръгваме към нашата фирма. Връзвайки се към общото, при решение тип споделен хостинг, някой трябва да забележи, че репутацията му се влошува, да подаде сигнал и евентуално този сигнал да бъде обработен. Така че разликата от земята до небето, като цяло е работа на фирмата да следи за тези неща, а ако клиента му се наложи два пъти да сигнализира, по-скоро трябва да мисля с друга фирма.
Добре, това, което обаче също е много важно, и със сигурност в момента има хора, които гледат нашето интервю и си го задават този въпрос. Тия хора за каква репутация ми говорят? Аз пращам 10 имейла и получавам 5. Нали, имам сравнително малък проект. Те се казва, какво ма бърка, нали, тая моя репутация? Колко пък да се объркат нещата? От кой момент, според теб, нататък ние трябва да сме педантични към тия въпроси? Нали, горе-долу, какъв би бил, как да кажа, големината на нашия проект и големината на нашия бизнес, от който ние вече трябва да внимаваме за тия неща, а пък и, нали, тук в продължение на въпроса ще включа, и те почват да стават по-скъпи, нали, тия решения. И тук вече идва момента, нали, аз мога ли да си го позволя, има ли изобщо смисъл за мен това нещо? Принципът е много прост, задачата ти си прав е икономическа. Тоест, разбира се, че е по-добре да има човек по-доброто решение, само че малцина си купуват тежкотоварен камион, за да си принесат багажа, примерно, хората си гледат кога нещо има икономически смисъл. Елементарен принцип е да се погледнат разходите на месец за този хостинг, да се погледне какво носи проекта, и ако разходите не са повече от 5-6% от оперативните разходи, това е повече от окей. За някои специфични проекти има други формули, за много мащабни проекти също. Но като така нареченото правило на палеца, русъл в тъмп, нали, английски, човек трябва да се погледне какво му носи сайта, какво му носи негови онлайн проект и най-вече какви са му загубите, ако спре. Елементарно е. Какво би ви коствало, ако днес сайта ви спре от 2 след обед и тръгне в 5? Ако да. Спре, това, значи нямате нужда от по-сериозно решение. Ако ще е дребна неприятност, огледайте по-прости неща. Ако ще е сериозен проблем, който носи големи загуби, броя хора, които не работят така, нататък е голям, тогава потърсете по-висок клас решение, за да сте сигурни, че този риск е минимализиран. Да си поговорим малко за бързина. Когато имаме един представителен сайт, може би не е чак толкова важно той да зарежда страшно бързо, нали, да се обновяват нещата. Но когато говорим за електронен магазин, тук вече скоростта играе голяма роля, още повече, че можем да бъдем наказани от Google и, така, и да пострадаме чисто и чак и репутационно не, но като органично търсене да пострадаме много. Кажи ни няколко думи за скоростта. Как тя се гарантира от хостинг решението, което сме избрали? Тук без да искаш засегна една тема, която прясно доста се разшири, искам първо да те опровергая. Ще дам един пример. Преди 2 години ми се наложи спешно да търся адвокат. Повечето адвокатски дружества имат сайтове, които ние жаргонно го наричаме сайт-визитка. Това е съвсем един прост елементарен сайт, който просто служи да намериш контакта на човека. Какво направих аз и какво правят голям процент от хората? Написах Google адвокат, темата, по която трябваше юриста. Google ми изкара много резултати и аз, разбира се, почнах от първия надолу, като в случая пропуснах платените. Някаква си моя причина, често ги цъкам. И почнах да ги натискам на десктоп, бях, натисках ги със средния бутон на мишката и те ми се отваряха в отделни табове. Сега мнозина могат да се сетят кой сайт отворих. Табовете горе започнаха да се въртят, да показват зареждания. Появиха се 7 зареждания. Първото, което се заради, цъкнах на него. Съвсем естествено поведение. Така че това, че сайтовите визитка няма нужда да са бързи, не е вярно. Изискванията са други, но поне не трябва обидно бавно да се зареждат над 3 секунди. Затваряйки тази скоба, при търговските сайтове, там това вече става изключително важно. Времето, за което се зарежда, се генера контента и се показва една страница, определя за единица време колко неща може да разгледа и потенциално да купи един клиент. Почваме от това. Ако клиентът е за 10 минути на сайта, в обедната си почивка, от телефона, докато е станал за малко бюроци, няма значение. Той за единица време, ако вижда повече страници, ще може да прави повече интеракции с сайта, повече взаимодействия, дали да поръча повече неща или да разгледа повече продукти, оттам да нарасне шанса да купи един продукт, няма значение. Средството, което продаваме, става по-ефективно. И чудото на интернет е, че това е много ефтино. Значи един класически магазин от 150-200 квадрата с 3 каси, ако направим 800 квадрата с 9 каси, най-вероятно ще постигнем подобен ефект. Ако банката не ни вземе магазина заради заема, който магазин, за да, да, да. Докато в света на интернет това е обидно ефтино. Не искам да говоря за конкретни суми, но просто говорим за, на практика, едва не смешни числа за бизнеса. Така че при електронните магазини това е най-важно, че броя интеракция определя възвръщаемостта на този магазин. Докато показвайки колекцията си от марки, няма така, не я търсете, на други почитатели на марки, за мен не е толкова важно. Просто искам да се покажа колекцията, но в електронен магазин това става много-много важно и определя цялата нетабилност на начинанието. От там нататък за репутацията, която спомена, там е доста просто. Като почваме от това, че Google може да свали някой сайт по-надолу,
отварям скобата, че те постоянно се променят алгоритмите и нещо казано днес, утре може да не е вярно, но че скоростта е важна, вярно от край време. Преминем през това, че Google няма да обхожда сайта ви толкова бързо. Това вече го гарантирам, разглеждал съм какво показват самите сървъри. Когато Google види сайт, който бави, той започва да го обхожда по-бавно, защото не иска да го претвари, да го блокира. Съответно, ако сайта ви отговаря светкавично, Google много бързо му задава други въпроси, обхожда го и знае за всичките нови продукти. Ако сайта ви отговаря бавно и Google се стреми да не го претвари, много бавно и внимателно го оглежда, окей, чистото, може би сте пуснали някакъв продукт за Хелоуин, ама Google ще го покаже някой ден след това, когато е безсмислено. Просто играта е загубена. Оттам нататък най-интересните новости в областта са от браузъра на Google Chrome, който се използва като основа за доста други браузъри. Вече официално обявиха, че смята да сложат задачка за забавен сайт. Това означава, че когато от предишния опит на потребителите на браузъра се вижда, че един сайт зарежда бавно, за да няма потребителя неприятно преживяване да вижда бял екран на браузъра с особено телефон, ще му бъде показано, че трябва да изчака, като му бъде изписано нещо от сорта на съответния език. Този сайт обикновено зарежда доста бавно. Или аз, както го продължавам, моля, натиснете бек бутона. Просто за мен деприлът на това изречение няма. Да, така че общото търсачките работа е да изкарат най-отгоре най-подходящите най-добрите резултати и покрай тях и реклами, от това печелят. Търсачки се опитват да ви изкарат най-добрите резултати и съвсем естествено те приемат, че ако вас не ви е грижа за сайта, значи и потребителите не искат да го виждат, той може би ще е стар, може би продукти няма да ги има и ще ви се обадя да ви кажа, че поръчката няма. Много, много базов принцип, щом не се погрижат за нещо толкова елементарно, може би не се грижиш за останалото. Мисля, че основните теми ги изчерпах. Сега това е много дълбока област, разбира се. Добре, нещо, което с теб при наша физическа среща си говорихме и аз смятам, че е много интересно за зрителите. Как аз да разбера къде се намирам в момента чисто технически и къде трябва да отида? Нещо, което обичайно ти така наричаш технически одит, но той всъщност е и доста по-обширен. Нали? Той може да стигне до много-много по-дълбоки нива. Разкажи ни малко за това, защото съм сигурен, че много хора би им било интересно да научат малко повече за това. Как може да направи за техния бизнес един технически одит, IT одит, и да им се дадат резултати, в каква посока да тръгнат, за да подобрят процесите при тях генерално? Това е супер въпрос. Разделям го бързо на две. Ако искат да разберат как е сайта, могат просто да секат с хронометър как се отваря и ако им се струва, че доближава до 3 секунди, вече да потърсят специализирани инструменти. Разбира се, могат да се обърнат към нас или към някои колеги, които се занимават професионално с това за консултация. Сигурен съм, че не сме единствената пазара. Това е така сравнително по-простия проблем. Там има някои уловки, че понякога бави само част от сайта, а не целия, но това обикновено собственици на сайта горе-долу го знаят. Добре е да се цъкат сайта, добре е да питат други хора, особено по-млади хора. Ако собственика на сайта е примерно над 30, добре е да пита 18 годишни за мнение, ако имат доста от такива хора, както и доста по-възрастни. Това е елементарно да се постигне. Относно IT аудита, там вече нещата са доста по-дълбоки като тема. Аз съвсем накратко ще го кажа. Много фирми имат система, която им се е случила. Сега това е да построиш къща, като един ден купиш тухли, на другия ден купиш някакви прозорци, просто ги редиш, накрая ще стане някакъв Франкенщайн. Само че всеки ще го види, защото е къща. Когато постигнат същия Франкенщайн, купувайки си произволни мрежови устройства с времето, сменяйки персонала, сменяйки стратегии, тук сървър, там работна станция, там лаптоп, често фирмите правят нещо, което е много по-голям Франкенщайн от този, който описах с къщата, но не го осъзнават. И тъй като пък това води до влошаване на сигурността и последната година няма да казвам вече колко пъти съм разследвал инциденти, свързани лично. Аз съм разследвал инциденти, свързани с криптиране на голямо количество информация, искане на откуп, включително даване на откуп и не получаване на ключа за извличане на информацията обратно. Ние започнахме да правим IT аудит на фирмите, като често фокуса е сигурността. Получи доста естествено, тъй като ние имаме много сървъри, които са директно стъпнати през интернет. На тях има много най-различни проекти. Имаме и по-разнообразен опит с различни видове атаки. И обжето плашещи бяха резултатите тази година от аудитите, които направихме всичките. Сигурността на много места е на много лошо ниво. IT инфраструктурата не е планирана правилно, не може да оцелее след елементарни предизвикателства. Накратко, казвам го какво показва един лош одит, естествено е какво е добрия. Идваме на място и още от двора на фирмата или от от етажа пред офиса, ни безжично успяваме да проникнем навътре в системите до последния сървър.
Естествено, че в една добре планирана инфраструктура това не може да стане. Както и ти забеляза, като дойде в нашия офис, много неща не можеш да ги направиш през Wi-Fi, просто защото двете мрежи нямат връзка, това е елементарна защита марка. Оттам нататък, следващото, което много хора пропускат, е, купих си страхотен сервер. Да, да, 10, 20, 50 хиляди служете произволно, защото тук. Той има 4 диска, дори 2 да изгоре, той ще продължи да работи. Супер! Докато не се наводни или някой не изтри информацията от него или не се случи нещо друго. Съответно, като част от един такъв одит, ние установяваме какви действия са взели колегите в IT отдела, за да се предпазят от подобни събития. Това означава те да имат стратегия как да реагират, ако всяко едно устройство изгори. И няма да продължавам, това е обширна тема, но по подобен начин могат да се разгледат какво става, ако изгоря компютъра на счетоводителката на 13-то число след обед. Примерно, в кавички сценарии. Да, да. Един такъв одит, характерното е, че ние стандартно не предлагаме да решим проблема. Има случай някои от нещата да помолят и да ги решим, но набелязваме мерките, виждаме слабостите, даваме ги на собственика на бизнеса заедно с заплахите, които има от това, и той вече може да прецени нататък как да постъпи. И тук, между другото, да връщам един въпрос назад, извинявай, че те прекъсвам, но отново решението е чисто икономическо, защото нещата, които вие може да му дадете в един момент, могат да струват, дето се казва, един самосвал пари, а пък или греша. 80-20 се казва принципа. Сигурен съм, че поне 80% от аудиторията на предаването са го чували. 80% от ефекта се постига с 20% от усилията. Даже ми се е налагало на собствените на фирми да им обясня, че е излишно да продължават от едно ниво нататък, защото в крайна сметка е по-лесно физически да проникна в офиса и да взема компютъра, на който са данните, отколкото дистанционно. Така че не съм на практика, 80% не съм съгласен. Има различни мерки. Примерно, глупавия пример с Wi-Fi-то в офиса сме го решили за, не знам, 12 лена месец. Още един интернет доставчик, кабел в бежичен рутер, аз знам, че няма връзка между двете мрежи. И това е толкова елементарно решение. Сега, ако на някой не са 12 лена месеца проблем за бизнеса, му говоря за една категория бизнеса. Но повечето фирми с повече от 2 служители, 12 лена месец, нищо не са. Пускат се други интернети, знаят, че през бежищата мрежа не може да стигне до сервера с банкова информация, до счетоводството, до оферта и така нататък. Не е толкова скъпо да се решат проблемите, просто изисква планиране и когато не е направено на време, има някакви усилия да се подреди. Да, но пак е постижимо. Абсолютно постижимо, пак казвам, абсолютната сигурност, тя е химера. Хаквали са какви ли не компании, това е ясно, но да не сме най-лесната мишена, в крайна сметка. Айде да стига аналогия с сгради, аналогия с стадо антилопи. Като ги подходи лъва, не е важно да бягаш най-бързо, важно е да не си от тия, които бягат най-бавно. Да, разбрах. Добре, и за финал да направим така някакво като блиц, три бързи съвета, затова нашия онлайн магазин, поне все пак нашата аудитория е приоритетна от онлайн магазини. Три съвета по отношение на нашия хостинг и въобще решението, което ползваме, за това да сме, как да кажа, поне едно ниво по-добри от всички останали. Айде да не сме най-добрите на света, ама поне едно ниво. Ай, едни три бързи съвета е така, които да стат флаш съвети. Окей, ако споделяте ресурс с други клиенти, моля не го правете, спешно намерете решение, пак не говорим за нещо много скъпо. Ако проектът ви е тръгнал да се развива, мислете напред и предвидете как ще реагирате на бъдещи разширения. И третия, може би най-важен съвет е, ако забележите периодични проблеми, макар и много рядки, не си казвайте това се случва рядко, действайте незабавно. Това е много бърза среда и индикацията, че се случва нещо с като лампичката на двигателя. Що ме примигнала, трябва да се разбере защо. Ако сте решили да отделите много ресурси да направите най-доброто за бизнеса си и някой ви е посъветвал да си купите отделен сервер, помнете, че няма устройство, което не се поврежда и че отделен сервер без някаква облачна инфраструктура към него е най-големия капан на хора, които заделят време, пари, внимание на проекта си, но в крайна сметка биват подведени. След 2003-та аз лично никой не съм качвал важен проект на отделен физически сервер без да имам някакво решение. Това може би е най-важен съвет. Ако имате един важен сервер в офиса, който пазите, помнете, че те са два вида. Такива, които още работят и такива, които вече са се счупили. Помислете просто за основните неща в инфраструктурата си, но най-честите проблеми, които съм виждал, са от счупен физически сервер или мрежен сторидж. Най-големият генератор на загуби за бизнеса. Да, добре. Аз сам искам много да благодаря за поканата. Тези неща ежедневно ги използвам в практиката си, но едно подобно интервю позволява човек сам за себе си малко да ги систематизира и беше много приятно да отговоря на тези въпроси.
Благодаря ти още веднъж. Надявам се скоро да се видим на живо, може на някои от нашите събития или пък някъде другаде. Надявам се, че сме били полезни на всички, които останаха до края на това интервю и така почерпиха опит от Сашо, който, както самия той се определя, както е осъзнал, нали, наскоро, той се занимава с тези неща от миналото хилядолетие. Още веднъж благодаря на всички. Чао и до скоро! До скоро!